Уважаеми дами и господа, относно карта Луп 005 от Астрия от Виена МТЛ, за ученика, студента и продължението бившия, 50% държах това нещо, но вече го държа 100%, ако го разфасовах, преформатирах го многократно и си правя телекомуникационна компания с парите, които ми дължат точно тези хора от Астрия и от България. Де факто, не искам да имам нищо общо с вас, защото не ми платихте един лев, но най-големите продажници си останахте за думата лут, още повече преж взема, защото взех всичко от сигнала, от интернет, дори грешките, дори звука и продължението, да ви кажа защо. Изконсумирах абсолютно всичко, си гарантирах живота безкрайно с брат, аз братле, братче и сестри и хубави българи. Това, което мога ви кажа. Благодаря за вниманието. Другото нещо, аз съм другия човек, който ще строи космодром с сателит и с космическа свалка. Откъде пари ли? Не се преснявате. Моята фамилия съм изработил до 42-а година, до 33-та. До 20-30 години и съм си свикнал на сухия режим, на възпитание и на нескромност, на скромност кръгълно. Защо го обяснявам това нещо ли? В моята медия е така. Всичко добро ви пожелавам. Но ще ви кажа какво съм видял от Нью-Йорк спрямо нещо от 90-те години до 2003-та година, че аз ги изпреварях светкавично с технологията чрез с 8 програми ги изпреварях светкавично. Защо ли? Всяко нещо логическо съм го гледал мозъчно и трябваше да се гарантирам сигурността за напред да се състезавам с милиардерите и световните сили, но се оставам обикновен човек. И преминавам в творчески отпуск. Всичко добро ви пожелавам. Кога отново ще ме видите ли? Не се знае.